Разбира се, това не може да продължи много напред във времето, трябва да е в кратки срокове, защото е вързано и с замяна на общински горски терени с държавни. Колегите от земеделието вече работят по тази преписка. Ясна е волята на общината да задели средства от собствените приходи. Ние от МОСВ също ще подпомогнем финансово този процес, така че да се финализира. Разбира се, природозащитниците също имат своето право и са доста категорични, че трябва да бъдат изведени тези животни. Предстои ми утре в 9:30 среща с тях в София в Министерството, за да представим това, което виждам на място, да представим плана за действие и да влезем в разговори с тях по отношение на следващите стъпки и действия. Надявам се утре след представяне на плана, който имаме, наистина стигне до договорка с фондация 4 лапи. И от тук нататък да продължим действията. Наистина планът ще бъде с точно определено времеви срок, като крайната цел е, това може би ще прозвучи като новина, но целта на община Русе е да създаде зоологическа градина в територията на лесопарка. Нещо, което много отдавна трябва да е било осъществено. Така или иначе получаваме пълна подкрепа от Министерството, дори финансова, така че от тук нататък връщане назад няма.